Към капитан Андреево, ограничения ни контролно-пропускателен пункт с Турция. Ще включим оттам Маргарита Кръстева, една наша сънародничка, която, доколкото разбирам, доста часове вече, май от 3:30 през нощта, така ли е, госпожо Кръстева, сте на границата. Опитвате се да влезете в България, да излезете от Турция, но това няма как да се случи. Здравейте! Здравейте, да, точно така. Значи 3:30... 4:20 бяхме тук на границата и вече колко часа станаха? 6 часа не може да минеме. Така, границата е затворена от към турска страна, нали така? Да. Дават ли ви, казват ли ви до кога ще бъде така? Защо това се случва? Не, нищо не казват. Единственото, което казват, че в Одрин може да отидеме на хотели, докато отворят границата. А да се върнете назад? Да. Без да ви казват дали това ще стане след час, след ден или след седмица? Не, абсолютно никаква информация. Няма всъщност към 5 часа сутринта излезе отговорника на пункта и каза, че това може да продължи една седмица, така че да се връщаме по домовете. И аз му казах, че дома ми е от другата страна и съответно няма как да се прибера. Междувременно колко автомобила има вече на границата от към турска страна? От вашите хора, които чакат? Има ли хора с малки деца? Има ли хора, които... Коли? Плюс това има още 23 рейса с хора. Колко коли не ви чух, простете? 60 коли. Около 60 коли. Да. И предполагам, че опашката продължава да расте. Ами продължава, да. Опитахте ли се да потърсите съдействие някакво от нашите служби, от вашето министерство? Тази нощ, още от 4 часа, звъня на нашето министерство по външните работи. Те ми казват, че нямат информация. Когато имат информация, ще споделят с нас. И да им звъниме периодично. Но на този етап нямат информация. Абсолютно нищо, да. Снимките, които виждаме в момента и нашите зрители също, предполагам, са ни изпратени от вас, от граничния пункт, така ли е? Точно така, да. Някаква разправия ми се струва, че се случва там. Има ли напрежение? Да, имаше. В момента точно няма напрежение, но имаше за кратко, защото хората почнаха да се ядосват и да битват с клаксоните. И естествено полицаите почнаха да се карат. Сме се били за срами, че има малки деца или нещо, какво се казаха. Да. Естествено, турски не се разбира много. И понеже докато се караха и спориха, едно детенце се опита да снима караниците и един от охраната го хвана за врата и щеше за малко да стане боя. Детето се опита да снима какво? Докато се карат. Да. Добре, вие отговор, решение за вас имате ли, връщате ли се или оставате на границата или? Ами, оставам тук, докато отворя границата, се прибера вкъщи. Добре, благодаря ви, Маргарита Кръстева. Дръжте ни в течение, а ние междувременно се прехвърляме от другата страна на граничния пункт, където е Димитър Иванов, там е от българска страна. Какво се случва, Митко, при теб? Здравей отново, Мира. Имаме промяна в ситуацията. Обяснихме още сутринта, че не се допускат на българска територия леките автомобили, които искат да преминат границата от Турция към България. Преди малко е спряно пропускането и на автобусите, които до сега минаваха, макар и след дълго чакане, а товарните автомобили се пропускат избирателно. Тоест, режимът се затяга на вход към България. За сега на изход към Турция проблеми няма. Преминават всички автомобили. Трафикът е интензивен от гастарбайтери. Това, което може би е важно да се знае, е, че официална информация няма. Както каза и нашата зрителка преди малко, никой не им е обяснил колко време ще чакат и кога ще бъдат допуснати в България. Тази информация нямат и граничните власти в България. От турска страна не са ги информирали кога се очаква забраната за преминаване да падне и кога автомобилите ще могат да влязат на наша територия. Ние продължаваме да следим дали още ще се затегне този режим или пък ще бъде малко по-леко. Разговаряхме с няколко души тук на капитан Андреево преди малко. Част от тях тук куфърни търговци, част от тях шофьори на камиони. Нека да чуем какво ни казаха те. От тук минаваш, ама от тук не можеш да минаваш. Затворено е тук границата. Не можеш да се върнеш. Да, въртите всичките затворени са. И на пазар ли? Да. Те казаха, че има там война. Затова затворили са границата. И връщаха нас. Ще влизаш, вика, няма да можеш да връщаш. Ще чакаш там, когато отворят границата. Не пускат от турската страна. Сме от 8 часа тук. На самия пункт? Да, на самия пункт 8 часа. А сега има ли много коли там? Има. Чакам още малко сега. Да не бързаме, да не е да седим там. Не се притеснявате от това, което се случва? Какво да се притеснявам?
От кого? От какво? В анализа в Босфора 4 човека. И ще военен преврат. Такава е ситуацията. Тук очакваме с нетърпение да разберем кога тези всички проблеми на границата ще приключат. Димитър Иванов от граничния контролно-пропускателен пункт, капитан Андреево.